епилепсия. Епилепсия от много тежък характер и колкото и детето растеше повече, толкова припадъците се увеличаваха. Стигна се до там, че тя започна да прави по 70-80 припадъка на ден. На ден, не всеки месец, не през седмица, а всеки Божи ден. Тя правеше 70-80 припадъка. Наложи се да се връзваме с нея с едно въже. Вържа нея с въженци и другия край вържа за себе си, за да мога да си шетам, защото имам и други деца. И когато въжето се отпусне, аз знам, че детето ми е паднало там. Заспиваше, докато стоеше права. И това беше вид припадък. Тя не се хранеше в порцеланови чинии. Нейните чинии бяха пластмасови. Затова, защото когато се хранеше, получава припадък и пада с лице върху чинията. И така със всеки измина ден, припадъците се увеличаваха, докато накрая направи пареза в дясно. За първи път тогава разбрах, че детските инвалидни колички се правят само по поръчка, след като се вземе мярка на детето. Но аз продължавах през всичките тия години да следвам Господа, да ходиме от град на град и да славиме името му. Въпреки това, че тъй като Бог ме издигна да водя сестрински служения, на много от служенията тя стоеше там отпред и докато аз говорих и благовествах за моя Бог, виждах как детето ми се свлича там. И не можех да отида да я гушна, но Бог пращаше своите дъщери и моите сестри. Един ден, точно на 8 март, когато тя стана на 12 години, малко преди това Бог започна да ми говори и каза: отвори в Марка 6 глава и прочети там. Отворих и прочетах, там се говори за един стотник на име Яир, който също имаше момиченце на 12 години и докато Исус минаваше, детето почина. И дойдоха при него и му казаха: остави учителя, детето почина, но той се обърна и каза: не бой се, само вярвай. Нищо друго не се запълни в сърцето ми, но тия думи сякаш се запечатаха. Не знаех, че ще изживея абсолютно същото след точно една седмица. Мина една седмица, дойде 8 март и още на вечерта, на 7, детето започна да се издува от едната страна на главата. И стана едното и лице, половината лице беше нормално, но другата половина беше тъмно лилава. Стана като мехур и когато натисна така, пръстът ми влизаше толкова. Детето ми изпадаше в пристъпи един след друг. Викахме бърза помощ. Идваха лекарите и само като погледнаха епикризите, след като виждаха за какво става въпрос, точно тогава ми казваха: майче, остави я, защото детето си умира. Остави я, нека да си умре вкъщи. Аз питам, има ли майка, има ли родител, който ще се съгласи с това нещо? Няма такъв. Станахме на сутринта, качихме в колата и започнахме да обикаляме София. Толкова много болници има в София. За моето дете нямаше място, като една болница. Навсякъде я връщаха и ми казваха: върни си я вкъщи, защото тя умира, нека да си умре вкъщи на спокойствие. Накрая, в 8 часа вечерта я приеха. Когато я приеха, я сложиха в една вана с лед около нея. 25 дни детенцето ми беше в кома. 25 дълги, дълги дни. И тогава се молех само веднъж поне. Един единствен път да отвори очите си и да ми каже: мамо, жадувах да чуя само един единствен път гласчето й, да видя очичките й. 25 дълги дни. Лекарите ми казваха: детето умира, майче. Ела, извикай някой тази вечер, защото до сутринта няма да остане. Обадих се на сина си и в отчаянието си извиках: Наско, пригответе се, мамо, защото вкъщи сутринта ще имаме мъртвец. Не знам как са реагирали, какво са правили.
Знам само, че Бог ми проговори тогава и ми каза: отвори Еврей 11:36. И когато отворих там трепереща, прочетах: жени приемат мъртвите си възкресени. О, алелуя! Хванах се здраво за този стих и казах: Господи, ти ми обещаваш, но аз я искам вече съвършено изцелена, аз не я искам болна. Амин. Искам я здрава, за да бъде заславена на Твоето име. Взеха я на сутринта, качиха я в операционната и операцията продължи 4 часа и половина. Когато чакахме там, непрекъснато се молех. Слезе една от лекарите, доктор Славчев от Пирогов, и дойде до мен и ме попита: майче, ти имаш ли лична карта в себе си? И аз машинално бъркам в джоба и вади, казвам: да, ето я, какво става с детето ми? Тя поема личната ми карта и казва: съжалявам, детето почина. Това беше страшен удар за нас с баща й. Той започна да си бие главата в стената, а аз паднах на колене и започнах да крещя и да викам към Господи. Казах: Господи, аз няма да мръдна от тук, защото ти ми обеща! Ти ми обеща! Ти си верен на обещанията си, Боже! Ти казаш, че ще ми я върнеш възкресен. Амин. И ходи си жив Бог. Моля те, моля те, върни ми я. От тебе я искам. Аз искам да зарадваш моето сърце. И точно когато те мислеха, че ми става лошо, че лича с инжекции към мен, точно тогава извъня телефонът на лекарката. И тя казва: майче, майче, чакай, не знам какво стана. Но когато я изкараха извън операционната, детето проработи сърцето му. Алелуя! Кой е той? Амин. Това е Господ, който дава живот. Алелуя! Амин. Сега тя е на 21 година вече. Завърши средното си образование. Миналата седмица имаше и сватба. Амин. Аз благодаря на Бога, че Бог избра за нея човек от духовно семейство. И много пъти той ми е казвал: майко, Бог я изцери заради мене. Не заради тебе, заради мене Бог я изцери. Амин. За да бъде в Господа, да бъде спасен. Питам аз: кой връща живота? Кой може да върне живот? Дори един чувал с пари, ако имаш, можеш ли да купиш живота на детето си? Без пари, без една стотинка, без нищо, само с една обикновена, проста майчина молитва, Бог върна живота на моето дете. Вярвайте, мили хора, мили мои брати и сестри, какъв ти проблем да имате, само Бог може да го реши. Имам внученце, което е на 3 месеца, когато детето си роди, беше много зле. Казаха ни, че детето има вродена левкемия. Сигурно знаете, че това е рак в кръвта. Постове и молитва. Само за 20 дена Бог обърна. Обърна резултатите. Бебето сега е живо, здраво. Амин. Няма нищо на кръвта. Амин. Не е ли Господ? Това не е ли Бог, който дава живота? Само Бог е този, който дава безплатно. И аз му благодаря за всичките чудни неща, които направи. Ето така, както ме виждате, имам 3 безкръвни сърдечни операции. Имам стендове. Имам прекарен мозъчен инсулт. Дали ми лича? Бог изцелява заради Него. Амин. Заради Неговата слава. Амин. А ние трябва да бъдем носители на славата Му. Амин. Ако днес имаш проблем, ако днес имаш болен вкъщи, ако ти не си добре, ако имаш какъвто и да е проблем, не се опитвай да го решаваш сам. Бог е този, който ще реши проблемът. Бог е този, който ще даде разрешение на проблемът. Не мисли, че си непостоянен. Не мисли за себе си лошо. Ела такъв, какъвто си. Бог те приема с него, с твоите недостатъци, с пороците. И Бог ще те очисти, ще посвети. Защото никой не е достатъчен. Всички ние имаме своите недостатъци. А Бог ни чисти. Бог ни чисти, когато ние се стараеме. Когато даваме от себе си. Бог не иска дома ти. Бог не иска златото ти. Не иска среброто ти. Нищо не иска. Той иска да отвориш сърцето си. Амин. И да кажеш: ела, Господи, влез в моето сърце. Коронясвам те за цар и господар в живота ми. Амин.
ми вярвайте. Няма човек, който да е легнал гладен. Няма човек, който